السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Много мъже и жените пишат и когато се срещнат с мен казват, че ние очакваме детето да се молите за него или че какво да се молим за това дете, което още не е роден, или така става, че ние имаме деца и от детството те пораснат към младостта и постъпват в младостта и притесняваме за тяхното възпитание, как да се молим за тях и как да възпитаваме, че нашите деца да вървят на правия път и да вършат добрини с благословиите на Бога. Много в джамата те мислят така и те се обръщат внимание към това, как ще възпитават децата си и най-малко те притесняват за това. И това е благословието на Бога на ние Ахмадите, че обещания Масия алейхиссалату вассалам ние вярвахме в него. Заради това нашите мисли в тази епоха, когато светските желания има във всяко сърце, ние не се притесняваме за нашите деца само за материалния свят, но мислим също те да имат възпитание в религията. Бог също така благослови на мусулманите със словие, че мусулман, обръщайки вниманието си към това да вършат тези добрини, че в Корана на различните места преди деца да се раждат и след раждането, когато различните степени има за възпитанието, и Коран ни е научил молитвите и също ни е учил начин за възпитанието и също се обръща внимание, че как възпитават родителите и какви задължения те имат. Ако ние ще се молим така и ще прекарваме нашия живот с този начин
и ще се обръщаме внимание към възпитанието на нашите деца. Тогава ще изпратим една добро потомство след нас. Това е ясно, че възпитанието на деца не е лесна работа, особено в нашето време, когато на всяка стъпка тези начини и красиви неща от дявола с различните начини ние гледаме всеки ден. И то е много трудна работа, възпитанието на децата, но Бог тези молитви и начини ни е научил за това, че ако ние искаме, ние самите ние и ще пазим нашите деца също от нападенията на дявола. Но за това постоянно молитви и помощ от Бога и труд и опит трябва. И постоянно трябва да правим джихад. Един истинския вярващ се очаква това, че той, свързвайки с Бога, ще пази себе си и своите деца от нападенията на дявола, а не да трябва да отчаива и да се страхува и така неправилните мисли да владеят на него. Неправилните мисли. Един пример гледах в едно писмо, когато един човек написал, че в нашата епоха и хората тичат само за парите и вършат грехове. Дрога има с различните новите методи и хората ги използват. Обществото има повече грехове за тези проблеми. Аз този човек, който написал, че наистина ще прави сватба или той прави сватба, това е добре, че той да няма деца при мен. Това е съвършено не е хубаво мислене, че имайки сражение от дявола и мислейки, че всичките сили има при дявола, така той пише. Това означава, че при Бога няма, че Бог не е всемогъщ. И нашите молитви и нашите опити за възпитанието няма да имат успех. Наузубилла. И нашите деца и ние, то е да ни пази от дявола. Колкото ние ще се молим или опитваме, в другите думи, ние на работниците на дявола ще казваме, че те да вършат каквото искат и така вярващите и техните потомства да изчезват. И това мислене е неправилно мислене. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, които вярват в него, те не трябва да мислят така и това не е мисленето на тези, които вярват в обещания Масия алейхиссалату вассалам. Обещания Масия алейхиссалату вассалам дошъл за това революция, тази революция от Бога, който той е дошъл. Ние ще опитваме с нашите всичките усилия и начини ще използваме те да имаме тази революция и тази духовност ще дадем на нашите потомство също. Ще се молим за тях. Те ги възпитаваме. Че тези всичките мръсотия на обществото, въпреки тези мръсотия, ние няма да дадем възможността на дявола да има успех. В света властта на Бога ще опитваме да владее в света. Затова не трябва да отчаиваме от това, но с една сила и да вършим делата си, както
Бог казва на нас. Бог ни учил за добро постъпство, как в Корана, както преди ви казах, на едно място. Чрез Закария алейхиссалату вассалам Бог е научил молитва и тази молитва е: О моя Бог, дари на мен от теб чисти деца. Наистина ти си, който приемеш много молитви. Бог му е учил тази молитва, че аз приемам молитвите. И ако вие ще казвате, че о, нашия Бог, ти приемеш молитвите за това, приеми нашите молитви и дари на нас с добро потомство. Когато има желание за добри деца, за това се нуждаем за молитвата. Но също така на родителите, те трябва да имат добри мисли и да вършат добрини. Който е атрибут на добрите хора и на пророците. Понякога майките се обръщат внимание към религията, се молят, но мъжете не правят така. На другите место мъжете се така, но жените не се обръщат внимание към религията и за своите задължения. Децата да станат добри и да ги пазим от обществото, то е много важно, че желанието на децата това да стане преди децата да се раждат, че мъж и жена да вършат добрини. Последователи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, техните разкази има, случки има. В една случка, че обещания Масия алейхиссалату вассалам се моли за децата, за един човек, но това беше с условия, тази молитва свързана беше с условия. И това условие беше, че той да пречисти себе си този човек. Този човек не беше Ахмади. Той не е правил бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но може би той беше добър, за това обещания Масия алейхиссалату вассалам се моли за него. Това Мунши Ата Мухаммад Сайб Патвари, той е написал, че аз бях не Ахмади, бях далеч от религията. Проповед за Ахмадия един човек правеше на него. Той каза, че не се обръщах внимание за това. Един ден той много пъти каза на мен, и че слушай на мен и да мислиш за това. Аз казах: добре, ако ти казваш така, тогава трябва да се молиш. Ако ще бъде прията тази молитва, тогава ще се обръщам внимание към това. Ти казваш, че молитвите на обещания Масия алейхиссалату вассалам са прияти при Бога, да се моли за мен, да се молят. Аз имам 3 жени, но нямам деца. Един след друга жена имам, но нямам деца. Да се молите, че аз имам момче и момче от първата жена искам. Той каза, когато той написал писмо от мен, след малко време от Маули Абдул Карим Сахиб дошъл отговор, че обещания Масия алейхиссалату вассалам се моли и каза, че Бог ще ти дари с момче. Но условието е това, че вие да се искате прошка, като Закария искал. Мунши Сайб каза, че аз бях далеч от религията. Пих и измамих на хората, взех ришвет от хората, че аз не знаех, че какво е разкаянието на Закария.
че той каза, че да имам промяна, че как е искал прошка Закария. Аз отидох в джамия и имама, гледайки на мен в джамията, той се очудва, че той каза, че този лош човек как е дошъл в джамия. Но когато питах, той не можа да отговори на мен. Тогава отидох при Молви Абдул Карим Сайб Ахмади, питах на него, той отговорил, че прошката на Закария, че изоставиш да се обръщаш внимание към религия, ядеш халал и да се молиш и в джамията да отиваш. Слушайки това, аз започнах да върша така. Изоставих пиенето на алкохол и ришват не взех и се молих на Бога. След 4-5 месец, един ден, моя първата жена започна да плаче и тя отиде при лекарка. Тя каза, че може би ще има дете. Слушайки, аз му казах, че аз казах на Мирза Сахиб, че това е знак за детето. Няма да имаме съмнение. След това Бог е показал, че тя е бременна. Аз казах на хората, че ще има момче и ще бъде здрав и красиво момче. И така се роди момче. Той каза, след това правих бейт. И така в този район много хора правиха бейт. Когато Бог иска да неговата край да бъде добро, че желанието за децата и детето, и така и то има промяна за добрините в себе си. Обещание Масия алейхиссалату вассалам също за своята молитва е правил с условието да има чиста промяна. Тук Закария алейхиссалату вассалам тази молитва ние се молим. Там ние също да имаме добра промяна, чиста промяна в себе си. Но искам да ви кажа, че обещание Масия алейхиссалату вассалам, един друг човек отишъл при него. Той каза да се молите за мен. Имам детето или ще стана Ахмади. Обещание Масия алейхиссалам каза, че аз претендирам за, че съм обещание Масия. Аз не съм претендирал, че хората ще имат деца чрез мен. За другия човек той беше като пророк, той е знаел, че този човек е такъв, че но тук Бог искал, че той да има успех и може би той вършил добрини. Тук обещание Масия алейхиссалату вассалам се молейки на Бога, получавайки новина от Бога, каза, че ти ще имаш момче. Това трябва да помним, че всяко нещо не може да бъде свързано с другите неща, че човек, хората пишат на мен, че ако така ще стане, тогава ще стане Ахмади. Те с условията трябва, ако иска да стават Ахмади, то те не приемат религията. Така те искат, че Бог да приема техните условия. Така Бог не напътства на хората с условията. Ние се нуждаем за правия път и помощта от Бога. Както преди ви казах, че където ние да се молим за нашите деца, там трябва да имаме чиста промяна в себе си. В Корана, чрез Закария алейхиссалату вассалам, Бог е написал тази молитва. О, моя Бог, не изоставяй на мен сами и ти си, който владееш всичките неща. В тази молитва, когато каза на Бога Хайрул Варисин, то е ясно, че молитва за децата не само, че има деца и да има наследници,
които да бъдат наследници за материалните неща, но такива наследници да идват от Бога, които правят религията над светския живот. И наистина тази молитва, онези хора ще се молят, които сами правят религията над материалния свят. Ако самите те вършат материалните неща, тогава как той ще иска добри наследници? Ако някой жена само желае детето за само за това, че тя иска детето, или понякога за това тя желае, че мъже желае такива деца, понякога създават проблеми. Желанието за детето, то е правилно желание, но с това да се молим да има добри наследници. Обещания Масия алейхиссалату вассалам разказвайки това, че желанието за децата да не е само за наследниците, но за добри и тези деца, които ще служат на религията, такива наследниците искате. Иначе децата ще създават изпитания. На едно място каза, че изпитанието на децата е много голямо изпитание. Ако децата са добри, тогава няма проблем. Бог самия казва, вава ятвалла салихин, че Бог, че той е приятел на онези хора, които са праведни. Ако не е добър, ако човек не е добър, ако изоставяте милиони пари за това, ако децата са лоши, изоставяте милиони пари, те ще харчат в греховете и пак ще бъдат бедни. И така те ще имат проблеми, които са свързани с това. Онзи човек, който своите мисли прави над мислите на Бога, той е спокоен от децата. И какво е желанието на Бога? Че религията бъде над светския живот. Ако така ще стане, тогава той каза, че от децата ще има спокойствие. И такъв човек се моли за своите деца и ги възпитава. И каза, че така е този пример, че той да опитва да ги възпитава и да се моли за тях. И така Бог ще помогне на него. И ако те лош, то тогава те нека да отиват в ада и да не се обръща внимание за това. И на друго място каза, възпитавайки за добрите деца и разказвайки да станете добри и да дадете, да станете добър пример за страха от Бога и за добрините. И колкото ще се молите за това, колкото опитвате те да имат пари, и повече да трябва да трудете за толкова да трудете, да ги възпитавате за религията и да бъдат свързани с религията. Колкото опитвате за светските неща, толкова трябва да опитвате за религията. Хората се обръщат към светския живот повече и не се обръщат към религията. Затова понякога хората имат изпитания и проблеми. И така той казва, той каза, че хората искат, имат желание за децата, но иска, че хората, които имат наследство, те казват, че нека да има деца, които да наследват този имот. Те искат деца само за имота си, да не изоставят имота на другите. Но те не знаят, когато ще умират и какви деца и какви роднини. Всичките стават другите. Каза, ако има желание децата, за това трябва да има, че те да служат на религията. И така в Корана Бог също е научил тази молитва.
че за мен да възпитавай на моите деца, наистина се обръщам към тебе, наистина аз подчинявам на теб. Тук за възпитанието на децата, тук има молитва за тях. И също човек казва, че аз се обръщам към теб, о моя Бог, и подчинявам на теб. За децата, когато се молите, тогава заповедите на Бога трябва да ги изпълнявате и свършено подчинение на Бога трябва. Тогава молитвата ще бъде прията. Затова това е голямо задължение за майка и на баща. За възпитанието на децата, за постоянно на Бога, за добрина на своите деца да се молят. И своите примери да стават, да дадат на своите деца. Ако техните примери са против за това учение, което Бог е дал, ако своите примери са против този съвет, който майка и родителите възпитават на децата, тогава молитва за възпитанието няма добро намерение. И когато няма такива действия, тогава не може да казвате, че ние много се молихме за нашите деца, но пак те са лоши или имаме изпитания от тях. И така и Бог в Корана разказва една много хубава, съвършена молитва от тези хора, които искат да пазят от дявола, които искат да стават хората на Рахман Бог. И тези атрибути, които те имат, един атрибут е, те се молят така, о нашия Бог, от нашите съпруги, от децата, дари на нас радостта на очите и направи на нас имама на праведните. Тази молитва за децата си и за съпруг или съпругата си, мъжете се трябва да се молят и така и жените, когато мъж и жена имат желание за добри деца и се молят тази молитва, тогава, когато децата се раждат, тяхната работа не свърши. И майка и баща и съпруга и съпругата, съпруг и съпругата, те са имам и наблюдатели. И така те ще вършат своята работа, когато самите те ще стават праведни и ще се молят за своите деца и ще гледат своите дела. Обещания Масия алейхиссалату вассалам чрез този стих разказва много дълго на едно място, че нека сватба означава, за който Бог се обръща внимание в сура Фуркан, и то е че вярващи са онези, които се молят така, о нашия Бог, за нашите съпрузи и за нашите деца, дай на нас с радостта на сърцето и нашите деца да станат добри и ние да станем техните имами. И тук пак на родителите да показват своите дела чрез тази молитва. Това е съвет, че ние да станем техния имам така, че ние да ги дадем добри примери. Затова в Корана Бог много пъти с всяка молитва и посветва за това, че да гледате своите дела, ако искате добри деца. И разказвайки това,
че желанието за децата защо има и защо трябва да има. И създаването на човека, който има сел, той трябва да гледа, че какви желанието има. И когато деца се раждат, той трябва да гледа това желание и така да се обръща внимание към делата си и да възпитава себе си, че деца да стават добри, а не само за имотите и за наследство да стават наследници. И тази молитва, как да се молим, разказвайки тези всичките неща, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че човек трябва да мисли, че защото има желание за децата, защото то е не желанието само за природата, както то има жажда или е глад, но когато това излиза от границите, тогава той трябва да възпитава. Бог е създал на човека, той да служи пред Бога, както каза. Ако човек не е самия вярващ и не става слуга на Бога и не изпълнява целта на живота си и не се моли както трябва и върши грехове и след грех върши другия грех и такива деца, какво желанието ще има за своите деца, а само това, че за греховете той иска наследник и той сами върши грехове и също има желание за деца, докато желанието за деца няма за това, че деца да стават религиозни и бъдейки подчинявайки на Бога да служат на религията, тогава тази молитва е нищожна и е грех. И това не е молитва за добрините, това е молитва за греховете. Тогава няма да има добри деца и такива деца ще има, които ще вършат грехове и такива наследници ще оставят. И трябва да се моли така, че аз желая добри деца, които ще служат на религията. Това е много добро желание, но неговото казване само е претендиране, докато той не възпитава себе си. Желание за добрите деца, но самия той, неговите дела са против за това. Много хора идват, казват да се молите, че искаме добри деца. За своите молитви те казват, говорят, че опитваме да се молим 5 пъти. Ако не се молят за 5 молитви, те какъв живот има? Той каза, че ако самите вършат грехове и от устата казват, че искам добри деца, тогава той е лъжлив в това претендиране. Преди да има добри деца, че той да възпитава себе си и да става праведен в своя живот, тогава неговото такава желание ще има добър резултат. И такива деца ще станат такива, които може да казваме, че са добри деца. Но ако това е желание само за това, че нашето име да изостане и това да стане наследници за нашите имоти или да стане известен в света, такава желание той каза, че при мен той прави равен с Бога. Едно друго нещо той каза, разказвайки тази тема, че едно друго, хората желаят децата и така те имат деца, но не гледаме никога, че за възпитанието на децата и да станат добрини и да стават подчиняват на Бога, да се обръща внимание за това, не се молят за тях и нито възпитават на тях и не се обръща внимание към молитвата и не се обръща внимание към възпитанието както трябва. Той каза, че за себе си обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, моето състояние е такава, че няма молитва, в който за своите приятели и децата и за жена си не се моля. Много родители са такиви, които
за своите деца учат лошития. И когато те в началото възпитават, учат лошития, те не ги възпитават. И резултатът от това е, че всеки ден те имат кураж да вършат грехове. Ако в началото няма да ги учите и няма да ги възпитавате с обич, няма да ги възпитавате, тогава бавно те ще вършат грехове. На друго място обещание Масия алейхи салам каза, че хората искат децата, а не само за това, че те да служат на религията, а за това, че в света те да имат наследници. И когато има деца, те не се обръщат внимание за възпитанието, нито те възпитават религията им, нито възпитават религията. Затова трябва да учат религията, а не само те да учат светските учения и да вършат своите другите работи. Не се обръщат внимание за религията и не ги учат религията. То е много важно да ги учим религията и не ги възпитават морала. И тук има характер, морал за другите. В Корана, който Бог научил морал и характер, те са много добри, а не само светските морали. Но трябва да търсим тези морали, които Бог ни е учил, които Ислам ни учи, на който пророк саллалаху алейхи ва саллям е дал примери със своите дела. Те са морали, които ние трябва да дадем на нашите деца. Той каза, трябва да помнете, че той няма правилна вяра, който не мисли за своите отношения. Ако той няма това нещо, тогава той как ще върши другите добрини? Бог така казва желанието на децата в Корана, че Бог от нашите жени и децата да ни даде сладостта на очите. Тогава ще има тази сладостта, когато те самите да не вършат грехове, а стават ибаду рахман, така да прекарват живота си. Те да правят на Бога над всичките неща. И на другите каза, ваджална лил мутакина имама, че ако деца са добри, тогава той ще стане имам за своите деца. И това е молитва, че децата също да стават праведни. Че аз да бъда праведен и след това децата, молитвата има за тях, че те да стават праведни. И той каза, алейхиссалам каза, за възпитанието на децата, а да не само, че те милостив или само за те са наследници. Ваджална лил мутакина имама трябва да гледа, че тези деца да служат на религията. Той каза, колко хора има, които се молят за своите деца тази молитва, че децата да станат служители на религията. Много малко хора са, които вършат така. Повече не се обръща внимание за това, че защо питват за това. И много хора имат, които търсят само наследници, само желаят, че другите да не вземат техния имот. Но трябва да помнете, така религията изчезва. Тогава искате за децата желание, това е, че те да служат на религията. Затова родителите на вакфине, но да се обръщат внимание да възпитават на своите деца. Той каза, че аз гледам хората, които вършат. Това е само за светския живот. Те обичат светския живот, а не вършат това за Бога. Ако искат деца, трябва да има намерение. Ваджална лил мутакина имама, гледайки това да желае, че да има деца такава, който ще проповядва исляма. Ако такава чисто желание има, тогава Бог е всемогъщ, че да даде децата като Закария. Но хората не гледат друго. Той казва, че ние имаме наследници, градини и други да не вземат нашия имот, но не мислят, че когато ти ще умреш, че за теб са равни приятели и врагове,
Много хора гледах такива казват да се молите да имам деца, които да бъдат наследниците този умът, а да не вземат роднините да имам деца, да е лош. Другите мусулмани само замислят за това. И за това особено се обръща внимание за момчета, да има момче и момчета на своите сестри и така и роднини за своите дъщери не дават наследство и цялото наследство дават на момчета. Това е против учението на исляма. И така тези момчета харчат това наследство. Ние гледаме тези примери в нашата епоха. И преди ви казах, че особено за родителите на вакфине, но те трябва да се обръщат внимание за възпитанието на своите деца. И за този цел трябва да се молят, че ставайки големи, те да правят религията над светския живот, да дадат своя живот на религията, а да не има само титла за вакфено. И но когато стават пораснат, казва, че ние ще вършим нашите работи. Вакфине но означава, че те дават своя живот на религията. Ако джамаат ги позволява да вършат своята работа, тогава те, изпълнявайки своя договор на своите родители, да представят своя живот за религията. Затова молитва за децата и желанието, с това желание трябва да има, че такива деца да има, които да правят религията над светския живот, които на родителите да дадат уважение на семейството. Амин. Да дадат уважение на прадядовци. Много такива семейства има, че прадядовци са от последователи на обещания Масия алейхиссалам. Много хора казват, че ние сме децата на тях. То е много добре. Но трябва да помнят, че трябва да вършат добрини като тях. А да не само казват, че ние сме деца на онези последователи. И родители трябва да се молят за своите деца, че те да вършат добрините на така, както прадядовци вършили. И когато те се молят така за своите деца, те се гледат себе си, че ние тогава ще дадем, оживим, дадем живот на името на своите прадядовци, когато ще обръщим внимание към своите дела. Гледайки това всеки до края на живота си, че да се моли, че децата стават добри и праведни. Обещания Масия алейхиссалам каза, че помощта на Бога ще има за онези, които винаги ще напредват в добрините и настъпват в добрините. Не се стават на едно място. И те са онези, които ще имат добра край. И за добрия край да се молят за себе си и за своите деца. Постоянно трябва да се молите. И така той каза, вършете тези работи, възпитавайки на нас, които са добър пример за децата и урок. Това е работата на родителите. За това е задължително. Те най-първо възпитавайте себе си. Ако вие ще станете добри хора и Бог ще се радва от вас, тогава наистина Бог ще бъде добър с вашите деца. В Корана Хизър и Муса алейхиссалам разказ има. Те построиха една стена, която беше на децата. Там Бог казва, Кана абухума салиха, техния баща беше добър. Той не каза, че деца какви бяха, но каза за родителите, вземете този сел винаги на децата, да желаете за добрините, самите вършат добрини, тогава Бог на децата също ще прави добри. За тяхното доброта Бог и за техното препитание,
това е основния заповед, за който отново и отново Бог обещания Масия се обръща внимание, и то е учението на Корана. Те пример на родителите е много добър за възпитанието на децата. Нека Бог да ни даде възможността, че всеки от нас да бъде пример за своите родители, да изпълняваме своя договор, да правим религия на светския живот, да не гледаме на другите. Хората гледат на другите, те имат такива навици, да възпитаваме себе си, и че нашите добри деца да има, и те да бъдат праведни за своите деца. Постоянно трябва да се молим, че Бог на нашите деца винаги да прави с радост на нашите очи и да ги поправи. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.